ta. A ti si tu tuk, strašen drakon, i ia! Тази корона отива ли си с ботушите? Ей, момиче, къде ми е дневникът? Няма значение. Лошо коте! Съсипваш възстановката ми на принцеса Бела и лошия дракон! Извини, тона ми, момиче! Просто толкова се вълнувам! Добре, продължавай да затъпяваш, а пък аз ще се разведря с добра литература. Изпитанията на самотния рицар. Написано на ръка. Върха! Слушай, коте! 3 февруари! Разходих се, изрязах си ногтите, не мога да се оригна и явно никога няма да успея. Да, нали? Нищо чудно, че е самотен. Жалък е и не пише интересно. Коте, казваш ми, че точно аз трябва да довърша книгата? Нима! Добре, ще го направя. Ето го дневника ми. Не си чела това, нали? Да, съмнявам се. Май закъснях. Изпуснах ли шоуто? Не. Фонтанът очаквано ще се пусне. Сега, върни се тук. Иди. Да, май ви достраша. Какво те прихваща? Ай-я! Леле! Ей, кой е писал в дневника? Само вие знаете за него, след като го дегизирах като тъп фентази роман. Кралството на Тани, Бойстрос Смелия, мостът на желанието. Аз смятам, че уханието на сирене и стилът на писане сочат към сиренце. Тя заслужава сериозен лай. Не, чакай! Този Бойстрос е такъв, какъвто искам да бъда. Той е смел и вълнуващ, като чат ето там. Най-готиният. Ей, хора, вижте какво намерих. Ето! Искам да съм от готините деца. Супер! Може да взема пример от живота на Бойстрос. Бойстрос напада територията на най-силното кралство в района. Поема властта и впечатлява краля. Поема властта. Ами да, ще се пробвам. Извинете ме. Той щупи пинятата. Не се бяхме сетили да я стъпчем. Удрянето е по-умно. Но ти ни научи. Ела, движи се с нас и заедно ще вършим яки неща. Днес стана чудо. Благодаря.